какво става там. Обаче с Поларайза не виждаш какво дали снимаш. Къде ще забием знамето? Ей, горе на върха! По-високо от всички. Още малко остана. Почти горе. Силка, още малко остана до върха. На снега е по-високо. Оп. Единия. Това е 3300 и колко метра? Онова връче. Най-ръбатото. 3338 метра. Този е най-високият там, бе. Той е близо 4000 метра. А тук на колко метра е? 2400 и нещо беше. Този е много висок. 3000 метра. А къде е Мон Блан? Той е на север. Той нали е най-високи. Няма. Най-високи, който се вижда, май е този. Не този. Не 3300. Не, този бе. 3300. Силка, аз се завърти към мене и ма годни. И така. Дай, върви към. Върви така като мене. Е така и ма гледай. Върви кръгчето, бе. Чакай, дай да правим кръгчето. Не, колко? 1, 2, 3 и го завърти. Айде обратно. Румения! Дърси ме. Ау! Оп. Чекай. Съдни гащи. Я малко слънце.